Marco. Valus, Ori, Hiro, Martinjak. Который стирает карбюратор. Петр Цирк. Трон Слюре. А ты когда си сега, я кажу? В Чехия. В кой игра? А, така. И сега къде отиваме? Сега отиваме на... Къде отиваме? Не разбрах. А? Кажи да е. Какво се чудиш? Крепостта Шпилба. А, така. Tak, a vy rozumíte taky anglicky nebo? Ne, a já to tady znám. Vy to tady znáte, výborně. Well, that's the plan of the casemates. We will go through the prison from the second half of 18th century. Това е плана, на който се вижда всъщност, че това е един затвор. Плана на затвора във второто столетие, втората част на 18 век. And it was the worst prison of, or prison for the worst criminals. Това е за много тежък затвор, тежък режим за престъпници. From Bohemia, Moravia and Silesia. От Силезия, Бохемия и Моравия. Now we are standing here. Сега сме ето тук, което показва вече. And the A is a front mode in front of us. Това е всъщност входната врата. We will go up to the end of this mold. И ще отидем до края на това. At first we will go downstairs. И ще слезем надолу по стълбите. Now there is a drain, the canal for the water. И това е дренажа на замъка. So we will, you need to go back. Трябва да се върнем. And then you will go upstairs to. И ще се качим горе на втория етаж. You will go through to back mold and to upper floor of Northern Casemates. Ще погледнем северната част на втория етаж на казармите. And then we will get out by this door. И след това ще влезем от тази хотел. At the end we will continue downstairs. И после ще влезем долу. Where is the worst part of this prison? Където е последната част, най-тежката част, най-лошата част на затвора. Because of Josephine cells we substitute the death penalty during the period. Защото там са били само хората, които са били осъдени на смърт. And there are a lot of numbers. Има много хора тук. Това е номер една, имало е много такива това, това е номер една. And in your brochure, you can... Вашата брошура, вие може да видите. There is a exposition. Yes. Не, аз ще направя и с апарата снимки. Се намира дренажната система на замък. В един тунел. Снимам. И четиримата ли снимаш?
маркировката. Миша, къде е качената? Помещението, в което са седяли стражата. Я, чакай. Тези тъпи са оригинали, Това са 9 людей. Те на два се спали, като 30 човека се спали. Показанията, като издадат нещо, той веднага ги записва. Отиваме на втория етаж на замък. Е, всички влязаха там, сега и аз отивам. Я? Това какво е тази тук? Ужас! Гърно! Я, не си не снимай. Какво? Тук са се хранили столовата? Не бе, тук са готвили. Вие са казаните с ним, не бе. Добре. Каните, в които са готвали. Дърва за подгряване. Да. Да. Погледни едната му ръка каква е. И той е затворник. Това са килиите за най-тежките случаи. Лекта. И така е, сори. Намираме се точно над затвора. Това е затвора. Горната част. Изгръд от кулата на шпата. It's up to you. Это только зависит от тебя. Да, да. Слезете с родинка. А тай момент, къде пътя епитернейшн. Катедралата се.
сега Зори я снимам. Зори! Работа, Свети Петър. Сейчас ти го видиш. Върха на замък Шпилбърг. Нашата екскурсия, нашето посещение в този замък приключи. Там е входа за тайния тунел, който води към замъка. Катедралата Свети Петър.